Стара. Участник в като две капки вода. Сезон 8. От 24 февруари по Нова. Ами да, казва си се 24 февруари, 20 часа. Дара, един от участниците в новия сезон. Добро утро, добре дошла. Добро утро и на вас и на драгите зрители също. Как си? Ами, сега като видях, взетох те леко притеснена. Всеки път, като го видя, леко съм притеснена. Сериозно? Може е голямо, да, предизвикателство за мене. Голямо преживяване, излизане извън зоната на комфорт. Адреналин яко. Когато пееш го нямаш, само когато говориш, така ли? В смисъл сега, примерно, предизвикателството... Не, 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 просто от самото шоу. Напомпването, че ще почва, че трябва да си готова за него. Адреналин. На мен това ми е интересното, когато си изпълнител. Ами, това, че излизаш на сцената и пееш, разбира се, при ситуацията с две капки вода има много различен контекст. Е едно. Обаче ти имаш и цялостно да се представиш. И като артист да се представиш, и като изпълнител, и като... Да, ми виж, до сега съм стремяла да бъда себе си. И да съм вярна на себе си. А тук ще трябва да влизам в роли и да показвам на хората нещо различно. Да ги накарам да повярват, че не съм аз. Ето се вика, което... Какво искаш да ти се падне? Мислиш ли си за някакъв образ от сега, който знаеш, че ще направиш добре и актьорски, ами, и като, въобще като имитация? Нещо интересно. Значи, по принцип, Justin Bieber иска да ми се падне, обаче, ако ми се падне Азиз, пак няма да съжалявам, честно казано. Не съм ги премислила, понеже не искам да се подготвям, а после да се разочаровам. Но да, не съм определила някого. Нямаш проблем да е мъжки образ и ще го и докараш. Дали ще е Justin Bieber, дали ще... Аз какво казвам, обаче никак не е лесна задача да направиш мъжки образ. Да. И гласа трябва да го... Блендата ми трябва да изкрия, което за мен е най-сложното нещо, понеже тембъра ми е много разпознаваем. Актьорските задачи според мен ще бъдат доста забавни. Ще трябва да се прави на кретен, което... Ама okay. Това влизане в образ, не знам, от музиката ли първо трябва да излезе или проследявайки реакциите, всичко, ами, което прави? Ами в предаването, даже, нали, пеенето естествено е важно, но не е толкова голям процент, колкото това да можеш да направиш мимикирането на артиста, начина по който се движи осанката му, което това е нещо, което е различно. Понеже аз мога да го направя за... една минута и след това малко да се отпусна и да съвсем да забравя какво правя и да започна да се бъда себе си, което трябва да се следи много внимателно и трябва да съм много фокусирана. Да. Има ли образ, който в никакъв случай не искаш да ти се падне и даже ще се молиш на продуцентите да не ти го слагат там във въртележката с... Не съм мислила за такъв образ. Но ако е нещо... Много здрав, много-много здрав, такъв хеви метал, няма как да се случи. Просто не мога да го изрева това нещо. Тук са ми напомнили колегите, че преди имаше имитация на това образ, ама кой те имитира, аз съм забравил. Ами Коцето и той Константин. Две по Коце. И хареса ли ти? Ох, ами беше много странно да седя... Значи първо, че е странно да видя мъж облечен като мен. Вратите на гледка. В смисъл, аз даже съм се виждал така един път, ето с някакви луди дрехи. Промени ли стила на обличане след това? Е, да, в смисъл. Но е много забавно и леко странно, защото все пак сама съм така, това сама съм, а не точно. Странно е, но много се изкефих също, спорно се забавлявах и да. Как влизаш? Имаш ли амбиция да победиш, да си първа или... Това ще го прецениш като почне шоуто, като видиш каква е атмосферата с другите участници. Ами, ще дам всичко от себе. Може да се амбицията да се появи по-късно. Ами, никога не съм искала такова да се... Целта ми е да се забавлявам, да забавляваме и хората, да надскоча себе си и способностите си чрез това предизвикателство. Не съм мислила толкова за победа или съм накъс, аз ще победя. Не, искам да се забавлявам, искам на хората да им е приятно. Да. Това е месото. Конкуренцията е известна до една степен. До някъде ги знаем. Някои от участниците. Да. Фики, Тото от Скандал, Галя от Каризма, Антуан Петров и Георги Симеонов. Мисля, че те са от тези участници, които за първ път ще има участници с онлайн кастинг. Да. Да. С гласуване от зрителите. Точно така. Ами... Какво мислиш за тях? От кого очакваш... Да е много, много, най-силно присъствие. Силен.
Смятам, че Джей Джей ще е силен. Понеже го познавам. Георги Симеонов. Джей Джей. Понеже го познавам и е голям образ. Но и другите колеги не са за подценяване. Хич. И смятам, че всеки ще се бори с представено ниво. Не съм се притеснила от тях. Смятам, че се получи доста интересен сезон. Имитирала ли си в живота и като разказваш или като по-малка някого, като разказваш някаква ситуация? Някой, когато учител... Неопределени хора, по-скоро образи. Учители. Да. Еми, и учители съм имитирала. По какво? И кифа в автобус съм имитирала. Колко имаш? Даже между другото, не знам защо, докато се гримирах, се сетих една история за една моя госпожа. Нещо бяхме, имахме час по хор и тя нещо говориш, се обясняваш и аз се имитирах и тя много ми се скара тогава. И се сетих сутринта и се гледаш като гледаш. Ето, виж, имитирах. Че си го носила все пак. Добре, обаче веднъж публиката ще преценява и ще гласува и втори път имаме и жури. Това жури може ли да те обиди тебе, ако ти каже, бе нещо? Да ме обиди. Аз съм над нещата, няма да се засегна от нищо. Това не ми е на живот и смърт. И смятам, че всичко е с цел за забавление. Аз ще се постарая максимално да ги удовлетворя тях. Както казах, фънки и да ме нахрани, няма да ме притесни. Да, той е малко като хрешилище да ти спомагам. Готова си за ситуации, при които часове наред стоиш. Това знаем от участници, които са ни гостували. Тук разказват как много дълго време им приготвят съответно маската, да приличат грима. В някои случаи тя пречи и на пеенето малко. Това ще е много трудно. Да. Със сигурност и на дишането ще пречи. Или поне да, това усещане дава или малко дискомфорт. Като ми взимаха отливка, ми сложиха 15 неща отгоре. И... А те вече взеха отливка, те взимат и върху нея правят другите образи, защото иначе трябва всеки път. Нали беше? Точно така. Но тези хора, които имат леко конструфобична така ситуация, се получават с маските. Аз, слава Богу, няма такова нещо, но от време на време ми се случва, примерно, да... Ако съм с нещо по-стигнато, искам да го махна. Да. И да не ми е неудобно, ще видим, честно казано. Ще се опитам да... Да кажем пак датата, да ти пожелаем успех. 24 февруари, 20 часа в ефира на Нова. Ние като наближи шоуто пак ще разказваме за него. И има какво да говорим за него. Много, това е едно много гледано и обичано предаване. Успех ти желаем да се справиш добре. Ще гледаме с интерес като две капки вода. Благодаря. Осми сезон. Също така. Дара. Освен да ми стискате палци. Искаш и действие, не само... Точно така. Гостувайте и за Дара, но ще гледаме първо и тогава. Благодарим ти благодаря ви за гостуването.